Я лично при вас презенту только на следующий. Да, что ты кажу. Презенту только на следующий при вас. Давай, хина топка да загрява. Ей, да. Те са два хина, поле. Я си ги виждам дали това. Да. Окей ли? Аз те тук, окей, няма. Сашо! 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 Саш
Anton, bravo Žuš. Vrlje taj stop kada će ovdje, ti gore. Oči to! Ej, tako, spustite se! Hop, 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 hop! Na sam se biremo, ali je pase. Sam prenose. Čiči, vtora topka. Zemaj gore. Digaj. Ali me to. Zemaj hoću, zemaj hoću. Sam ti zemaj. Ajde, će trajka. U koja spas. Spas. Uče, uče.
с десен с патерицата. Ето! Виждате, ще попият двама и му е тази. Слав! Слав, лесно там! Отваряш го така! Втора топка, Марко! До там, стоп! Стоп! Вики, бързо, Вики! Стоп! Дигай! Дигай! Айде бе, му си бил този път на земята, бе! Стоп! Аз! Въртай! Бързо, бързо! Кошек към вратата, кошек към вратата! Сам зачи го, сам зачи го! Бимо, бимо гръба! Решавай! Решавай! Айде, Жоро! Айде, Жоро! Заши! Зашо, по-бързо принеси, де! Дай, дай! Моя! Чучо! Браво, Кошек! Бе, Жоро! Без фаул! Без фаул! Баско, стой тук, бе! Баско, затвори на трябва! Кай сега годи! Коше, не бързай! Коше, не бързай, Коше! Сигурна! Бързо, раз, два, игра, игра, тръгвай! Опа, ти, опа, ти! Отсигури, Сашо! Емо, ти! Емо, ти! Емо, дясно! Емо, зми го ти! Емо, зми го ти! Емо, срещай! Пак, пак! Обратно, пак, Васко! Кошо, кошо! Знам, не мае! Оп, шест! Бързо, затвори ли сега, затвори ли! Айде! Браво! Бърза да да! Бачи, би! Бърза! Ето ме! Добре, добре! Е така, те ми не запарят! Чакай, Лашо! Вътре влезе, Васе! И пас! Никола!
Давай, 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 Гаймо! Ай, пробай! Гаймо! Гаймо! Бързо, на скорост! Гиво до него е! Така! Браво! Добре, добре, Патрик! Исма! Исма, не виждаш ли, че влиза да затвориш? Оп, оп! Патрик, да си готов! Втора топка, Мартине! Томи стоп! Иво, бързо до 22-ри! Тигай, тигай, Мартине! Добра! Ама, видя ли как отскача от два крака? Как ще го надскочи? Витам! А, не сега как да речеш? Пас! Стигай, Мартине! Добре! Много играем! Бързо коше! Бързо коше! Саше, принеси, хайде, Емо! Емо, Емо, Финове! Браво! Аско! Говори са! Не, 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 няма нужда, веки няма нужда, и ти успех от този джаст. Говори ще ли глас от тега? Прошен джаст. Много е близо за това за звуча. Бакало! Хайде да си като вътре, това сега го обича да ето. Може в София трябва да знаеш, че... Давай! Тук е бакто ли кой Не, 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 Сашо, аз го върнах, Сашо! Исма, тръгвай, Исма, приключи, тръгвай! Върна, стоми! И води топката по-близо до кръка. Стигай, Цецо! Киро, внимателно! Стигай! Стигай! Цецо! Цецо! Стигай! Скачай за теб, Боже! Иво ти! Ого, ръка, бе! Добре, Иво, добре! Марти между, чичи! Слав, внимай, Слав, диагонала, внимай! Слав, за тебе! Събирай, събирай! Викторе, назад! Браво, чичи! Би, Патрик! Браво, браво, чичи, браво! Ау, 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 ау! Сашо, къде сте зоната отпор? Не, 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 Сам Жоро, напред! Ей, напред, бъде, вземай, Вево! Сам! Сам! Тръгай, кек! Какво става? Ей, това е! Пъдя! Тие хубава, бе! Центъра, стоп! Патрик, втора топка, Лучо! Лучо! Гори! Добре!
Gledaj. Saša, dojde, Saša, dojde. Bravo, bravo, ti dojde, Saša. To mi, dajmo ispusta. E, ne, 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 ne. Jelen, Jelen. Kedo, mi maja diagonala, Kedo, zatvori flanga, flanga, Saša, zatvori, Kedo. Saša, Kristijane, prinesi me. Hajde me. Je, je. Saša. Šut, bre. E, tva je. Браво, Марто! Това е! Бяга ти! Това искаме да влезе на стопата врата. Крен! Хоп, хоп, хоп! Дълга! Дълга, Тоби! Вземаш! Хайде, Васе! Да, да, да! Не да. Кажи, тръги като топа, да, ма, Ваше е зелено! Хопа, хопа! Ей, гай! Това е чирпиши с нима, рао! Тоби! Тоби! Тръгни към топката! Не мога да я чакаш. Маско, Томи, Маси! Е, Аре! Много сте далечи, по-насам! По-насам! Дигай! Дигай! Айде! Абе, скочи, бе! Бе, Сашо! Глупости! Глупости! Слизай! Дай му я! Ханка! Има бързо, има! Е, Сашо! Абе, скочи! Hop, hop, hop! Hop, hop, hop! Gelaj!
Vadija! Hop, hop, hop! Martina Metar! Dolga žena! Bravo, zemaj! Bravo, tijelo! Pozivaj! Pozivaj ćemo! Ajde, ve! Spasite se! Ajde, ajde, Vase! Bravo! Ajde, Vase, zimija! Bore, digre! Emo, besma, bravo! Diga, sad si! Ajde, ajde, ajde! Tomi! Това беше правилно. Проблемът по същия начин трябва. Evo, kad njegov putača, putača nema! Evo, kad njegov putača! Vrijeme! Dobre!
Добре.
Martine, Martine, ostře! Имаш ти там, бе, Айване! Жоро, чакай! Чакай, Жоро! Галена, завърти! Иди! Айде, айде, емо! Жоро! Па се прибери! Бе, връща! Пазна, Мартине! Грешка! Грешка е тук, сте двама на един, бе! Жоро! Оби! Ема!
tebe, Ivo! Hajde be, Ivo! Kucu, vraj! Jak štan prez nego me to... Ivo! Kačaj!
Ajde, nasad! Ti si strata, ti smo tražili da je zemišta! Čavaj, čavaj, Konzo! Hajde! Bravo! Ej, Sašo! Utvori koridora! Skreći! Arto, pridiraj! Kome komandaj, žuro! Jamaja! Bravo! Stigaj! Sad, sad! Hak! Ali, ali, ali! Pas! Pas! Ali! Nego! Raz, dva! Ima se nama, prste! Nemaj kino! Nemaj kino! Nemaj kino! Strgaj sam me! Ale strgaj, strgaj se, čakamo na kredu! Hop! Strgaj, Patrio! Viki! Viki! Evo, tu je topka, zove! Ej, Ivi, dobre, Ivi, ništo, samo stojte malo. Saše, Saše! Ne, Vasko, ne stoje, ne stoje. Hop, hop, hop! Ame, Ivo, vikaj stigaj, gledaj, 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 Marko! Stres! Ali da vas ne prinosele! Ima taj! Ali mi smo varijante to do sada. Čekaj, gore! Nema, nema. Pa se
Там аз ще дойде да направя там да го взема. И мърфи се ли, какво беше? Ага. Ай, мяй като свърши, тогава ще ти звъни. Добре, добре! Стига се отцъпали! Стига се отцъпали, бе! Ей, ей! Бързо, бе!
Давай! Бегу! Айди, Семен! Бързо! Айди! Пас! Айди, влез, моя! Окей! Брато! Семен! Ай, стига! Ай, стига! Ай, стига! Как ни на кое? Нема я! Не, не, Марти, стига, бе, човек! Неудобен крак! Лошо поемането, значи трябва да се оправя! Ако не е лошо поемането, трябва да се оправя! Какви се лудат? Айде, Исма, сега не участваш, навил си главата! На място! Дай му я! Дай му я с едно екварни с откъжа! Жоро! Жоро! Айде, Теодоре! Измани ме! Пас! Вземи си я! Измъка не тръгна тук! Магри! Назад, бързо! Виктор, покрай го е! Айде, вземи я! Айде! Изма пак бързо! Виктор, организирай се бързо, за не сте си спал! Айде, Васе! Стоп, стрелята! Стоп! Стоп! Ово, Сити! Тело, тело, тело! Малко на тази тренацката! Коми! Кристино! Кристи! Не, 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 не! Не, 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 не! Още са три! Виктор е пред нас, ей! Иде, дай му е, на Исмата! Пазия! Пазия! Его Исмата! Айде, не! Вземай, върти, бе! Айде, бързо, вземи ся! Айде, Рего! Ба, си ти кажа! Ale ła.
Diego, parte arriba! Dai, Moel! Pode, velho! E direi, você! Vai! Diego, não! Querido, Diego, querido, Diego! Olha isso, pá! Концентрация! Ей, ти вътре скучи бързове! Бързове! Айде, кочур го отгоре, айде! Сецо! Дигай горе! Айде, бе! Скачи, бе! Чичи! Макри! Макри, да го виждаш! Той ми е много е близко! Там е Васко, голем! Макри! Тема! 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 Мария Васко, си вия тая топка, бе! Срещай! Вземай, Васко! Бързо за Виктор, Криси! Ей! Исма! Ale Marko, levi. Idi gledaj, Lučo. Idi gledaj, znaj. Idi to mi. Kto se nove? Doktor mrzi. Добре! Аз! Аз! Тръгвай! Вземаш ли сма?
не е лопче. Ебе, какво правиш, бе, дете? Хайде се ми я! Спим се, бе, нищо, бе! Не, не! Сашо, къде сме? Доктор, виж го вратаря, че нещо май се дори в жилата.
Не, не, няма, няма. Не, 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 Thank you.
Браво, е! Марко! Дай му я, стесил, му! Ей, стесил! Ей, Сашо! Яло! Чум! Дани! Петър! Айде, Макрис! Играй! Играй! Концентрация, Томи! Номер 9! Айде, бе, тук, дай бе бързо! Или футбол, бързо и бавно. Е, че са? Еми, иди влез там вътре, помогнеш! Ти, Макри! Хайде, Макри! Раз! Семя, бе! Боря, стопай! Качай! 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 Хайде, Макри! Хайде, Макри! Ide, Victoria!
Иди! Браво! Браво, Реми! Хайде, Тони! Трябва да пусне тото еска. Дай пора ни! Отива! Трябва тот пак! Тото не е вадя ти, бе, трябва! Ще да постига много номер утре. Това трябва да извадя, не вадя! Ей, измай стъпи, бе! Още... Това е да слави трифорист. Давай! Ей! Как е земя? Ajde, da, hvala korsi, da. Ide. A, ne. Vladi, ja ću dojde.